Когато длъжник по изпълнителното дело има наложен запор от частен съдебен изпълнител върху банковата сметка, по която той получава своето трудово възнаграждение, банката е длъжна да провери основанието на този превод. Ако той има характера на трудово възнаграждение, банката трябва да съобрази минималната работна заплата, т.е. суми под минималната работна заплата тя не може да удържи и да изпрати към съдебния изпълнител. Такава сума може да бъде преведена към частния съдебен изпълнител единствено когато е над минималната работна заплата. Ако все пак банката изпрати превод към съдебния изпълнител, длъжникът може да отиде в кантората на съдебния изпълнител и да подаде възражение, че този доход е несеквестируем. Тогава съдебният изпълнител е длъжен по закон да изпрати съобщение до банката и да укаже, че тези суми имат несеквестируем характер и не могат да бъдат удържани на лицето, а същите трябва